Добър ден! Понеже компанията, която управлявам, M3 Communications, тази година прави 20 години, ние правиме, може би, стотина ретроспективни малки клипчета, за да ви разкажем за това, което през годините сме постигнали. Сега ще ви кажа за нещо, което, хващам се на вас, никой от вас не знае. Първата награда на M3 Communications, PR компания, добра PR компания, да позната далеч извън България, всъщност не е за PR, а е за реклама. Ето я. Първата българска награда на M3 Communications, получена на пролетния Пловдивски панаир през 97 година. На 2 години и половина сме били, 5, 6 и 7, да, 2 години и половина. Връчена ни от Пловдивския панаир и Института за регионални изследвания ИРИС, надявам се да съществува още, нямам спомен нито кой го управлява този институт, знам, че бяхме поканени. Първа награда на рекламна агенция, три така се написали. Никой не сме се афиширали като рекламна агенция, но ето така се написали, в конкурса за печатна реклама. Няма подписа, не се чете нито на директора на панаира, нито на агенция ИРИС, да са живи и здрави. Много благодарим за тази първа награда. Аз знам и помня много добре за какво е. Това е за рекламната кампания на компанията Packard Bell, която в един момент реши да влезе в България изключително агресивно със своите много иновативни компютри тогава и ни възложи да разработим рекламна кампания. Тогава и PR бизнеса не беше чак толкова влиятелен, нямаше социални медии. Единствените медии, много силни, частни, бяха вестниците. Ние разработихме една изключително рекламна кампания заедно с, ако не се лъжа тогава, 97 сме имали един графичен дизайнер в компанията. И за най-голямо учудване, първата българска награда на M3 Communications беше дадена за реклама. Надявам се да имаме още и занапред, пак за реклама, защо не? Благодаря!